Здравейте хора, аз съм Батишо БГ и сме NIC и днес ще си правим лица част 2. Виждате, сега сме за разменените лица. Свалил съм някакви снимки от интернет, на които ще си направим. Вижте как хора. Как иде, нека да започваме. Първата снимка ще бъде на... Те сме дядка. Беше лесно. Да, трябва да съм аз. Изчакай само да направя на маска, че е по-яко. Какво става, братчеде? Давай. Майко ми, тези старини. Мърете, бе. Маняк. Майко мила, що си ме родила? Майко, къде съм се родил, бе? Куч. Здравейте, аз съм Кучичо, Пешо и съм много добър в Батълфлип, но няма да ви го покажа, защото не знам. Какво правиш, бе? Нали съм куче, бе? Абе. И сега специално пак за любителите на котки. Сега ви показваме част 2. Млъкни, бе. Сега ви показваме част 2, защото преди снимахме на така хора, а сега ще ви показваме на маски. Вижте, сега ви показваме на маски. Да видим Алекс като котка. Хора, вижте ми очите, моля, ще ми гръмнат, моля! Аз съм извънземно. Давай, той има участва в новия филм на ИС. Ай, смени. Здравейте, аз съм Българ. Здравейте, аз съм Петя, нека да не трябва да тренирам, цъбучките ми ще спаднат. Това не прилича на Петя. Съзип математика, никой не се шегува. Днеска не си изник зъбите. Мали как му смърди дъха. Шегуваме се. Но това не се шегувам. Аз съм извънземно, хора, извънземно. Да го видим него. Свеня е Алекс. Поста играчи. Аре, бе, ти не може. Мона Лиза! Рейкал съм на бръчка. Айде, Бензамин. Извинявайте, мора, просто хватим всичко и... Тези бръчки. Не стига, че си президент, тук бръчки ви показваш. Здравейте! В момента приличам на Барак Обама. Защо нямам брадичка, бе? Мустачки. Ти си? Ау, майко!
Знаеш ли какво? Силай се, намеря. Вау. Килер Клам. Килер Клам, да, влеза. Искате ли балонче? Да, искаме балонче. Ау, yeah! Това бай беше най-готиното. О, хора! Аз съм Снежко. Така, това май ще беше, това ще е за клипа. Да, ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Тук отдолу би трябвало да се изпише името на програмата. Да. Ако искате, може да се свалите от Google Play. И абонирайте се за канала. Долу в коментарите пишете кой изглежда по-добре. Както и да е. Да не интересува, по-скоро давайте идеи за клипове, лайкнете клипа и не се абонирайте за Newt HD само за нас, защото той псува. Да. И довиждане, хора! Чао, хора!